Здравейте, аз съм Ива Николова, а вие сте с предаването Йога за всеки по БНТ2. Днес с Мартин ще ви покажем упражнения за врат и за рамене. Ще направим усукващи асани и варианти. Започваме с главата, назад и напред. Хубаво протягаме назад. И отпускаме додолу напред. Гърбът да е хубаво изправен през цялото време. Раменете са отпуснати. Хубаво издавате главата назад и обратно бавно постепенно връщате. И хубаво отпускате напред, като протягате целия врат до гърба додолу. И продължаваш назад. Напред. Краищата вдишвате към средата. Краищата издишвате към средата, вдишвате. Не задържайте никъде дишането. Не задържайте никъде движението. Правете упражнението плавно, ритмично, спокойно. Протягайте хубаво врата и шията. Сега отпускаме главата назад и задържаме. Не задържате дишането. Задържате само позицията на главата. Хубаво протягате, така че да протегнете шията, гръдния кож. Раменете са отпуснати надолу, докъдето може да стигне главата назад. До там задържате и дишате. Отпускате. Хубаво протягате. Изправяте главата, поглеждате напред. Възстановявате усещанията. Поемате си въздух и издишвате напред и надолу. Поставяте дланите зад главата и натискате напред, така че брадичката да достигне до гръдната кост или до ямката. По този начин хубаво протягате врата и сухожилията отзад на гърба. Хубаво отваряте прешлените на гръбначния стълб. Дишате и отпускате. Внимателно изправяме главата, възстановяваме усещанията и след това настрани. Дясното ухо се стреми към дясно рамо и обратно, лявото към ляво рамо. Отново хубаво протягате шията. Като стремежа е ухото да достигне рамото, но без да повдигате раменете. Раменете си стоят на една равнина, не ги мърдате, а мърдате само главата. Хубаво протягайте и хубаво отпускайте в краищата. Отново вдишвате при движение и в краищата издишвате. Вдишвате
издишвате. Не задържайте никъде дишането. Дишане, движение и внимание да са концентрирани в едно нещо, в това, което правите. Отпускаме главата надясно. С дясна ръка хващаме главата от лявата страна. С лява хващаме лявото рамо и хубаво протягаме. Хубаво протягате тази част. С тази ръка натискате рамото надолу, а с тази ръка натискате главата. Дишате и отпускате ето това тук. Тези упражнения може да си ги правите на стола, пред компютъра, пред телевизора, навсякъде и по всяко време, когато усетите напрежение в главата, в врата. Отпускате главата, изправяте я, възстановявате усещанията и отпускате в ляво към ляво рамо и по същия начин хващате дясно рамо и главата от дясната й страна. Протягайте хубаво, изправи гръбначния стълб, отпусни това рамо. Дишайте, протягайте, отпускайте напрежението. Отпускаме главата, изправяме я. Продължаваме с раменете. Повдигаме дясно рамо и го отпускаме надолу. Повдигаме, отпускаме. Повдигаме, отпускаме. Направете 7 до 9 с дясно рамо, нагоре-надолу. Опитвайте да държите главата изправена, гръбначния стълб също. Отпускаме рамото, повтаряме същото упражнение с другото рамо, лявото. Протягайте хубаво нагоре, надолу, нагоре, надолу. Държайте гърба изправен, дишайте, не задържайте никъде дишането. Отпускаме. Сега с двете рамене едновременно, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу. Само раменете.
отпускаме. Правим кръгчета назад. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Хубаво. Издърпвайте раменете надолу. Напред, нагоре, назад, надолу. Напред, нагоре, назад, надолу. Не бързайте. Всяко едно завъртане на раменете трябва да има цикъл на вдишване и на издишване. Пълен цикъл. Когато раменете отиват нагоре, вдишвате, назад и надолу издишвате. И опитвайте да ги синхронизирате. Отпускаме. И сега обратно. Назад, нагоре, напред, надолу. Дишайте. Опитвайте да не се напрягате. Въртете хубаво. Отпускаме. Поставяме дланите върху раменете и въртим нагоре, назад, надолу, напред, нагоре, назад и надолу. Правете хубави кръгове, не се скатавайте. Хубаво отваряйте. Точно така. И поддържайте гърба изправен. Дишайте. Вдишваме, издишваме надолу, вдишваме нагоре, издишваме надолу. Отпускаме и въртим обратно. Вдишваме нагоре, издишваме напред и надолу, назад и нагоре, вдишваме, напред и надолу, издишваме. Отпускаме. Изплъваме краката напред. Протягаме напред ръце. Назад в дясно издишваме. Докъдето стигнем, протягаме пак напред. И назад в ляво издишваме. Подпрете двете ръце на пода, но поддържайте таза на пода. Опитвайте да не се повдига. Назад. И пак напред вдишваме. Назад в дясно издишваме.
напред вдишваме, назад в ляво издишваме. Напред вдишваме, назад издишваме. Напред вдишваме, назад в дясно издишваме и задържаме в позицията. Дишаме, отпускаме, усукваме хубаво гръбначния стълб. И отново вдишваме, издишваме, задържаме. Не задържаме дишането, само позицията. Дишайте, отпускайте, усуквайте хубаво гръбначния стълб и цялото тяло. И се стремете да не отлепвате таза от пода. Издишваме, изправяме се. С това урокът ни за днес приключи. Аз съм Ива Николова, с мен беше Мартин Маринов. Вие бяхте с предаването Йога за всеки по БНТ 2. Бъдете здрави и ни гледайте и следващия път.